Днес ще ви покажа как да си направите грим набързо. Сякаш тук сте си срязали устата и е зашита. Сега се връщам с гримове. Така, започваме. Аз ще използвам червени боички за лице. Това ми е огледалцето. Така, топваме четчицата в малко вода и в червената боя. Няма нужда да ви я показвам. Знаете боите за Хелоуин. Започваме. Така, първо, правим една черта тук и после тук. Така, ето така трябва да ни се получи. Добре. Сега, взимаме, чакаме малко да поизстине. Извинете, да поизсъхне. И взимам ето този молив на Avon, на Avon True. Той има действие като научна линия, абсолютно същото. И почваме да нанасяме шевове. Добре, мисля. Аз го правя по начина, който мога. Но разбира се, този, който може да го прави супер, по-добре за него. Сега, там където завършват конците ни, ще сложим малко червено, сякаш има кръв. Добре, хора, сега се връщам при вас, когато направя същото и с другата част. Така, готови сме и с другата страна. За по-добър ефект с червената ни боя, от ето тук може да направим като капки кръв, т.е. едно е текло кръв. И малко може да размажем. Аз малко и на устата слагам. Мисля, че седи добре. Да. Малко да направя още канали. Добре. Може малко кръв да добавим и от другата страна. Ами, това е... Всъщност, знаете ли какво?
Може да направим това всъщност да е като кукла. Това е устата. Направо да го боядисаме в червено. Така. Малко е на устата. Да, идеално. Ще сложим и под очите. Обаче, първо мисля да го очертая с линии. Пак с този молив на Иван. Мисля, че стана добре. Точки. Добре, сега и под очите. Червено. Ето така, мисля, че вече е добре, сравнително. Оп, малко се насапах. Да. Чакаме малко да поизсъхне. И това ще го очертаем с черно. Добре, сега се връщам след малко. Така, ето така го направихме. Сега и точки ще добавя. Не от най-хубавите гримове, ама все пак е готино.
Ето така, с това приключвам видеото, тъй като нашия грим е готов. Кога успях да го размажа, бе? Добре, няма значение. Важното, че стана яко, беше ни забавно. Добре, хора, чао!